Вижте, приятелички, тук е Петър. Сега играем на BLNSG со. Фикси, хаде. Ти оди по моста и як имам там доле да вземам. А че, дека е мост? Господи, не го гледам. Мале. Ево, почнуваме. А вест. Има някой пред теб изля, не знам, не го видя. Нема. Имам вепън. И за теб и за мен. Диамант. Пази леджи изля имаш. Нема. Така да те гледам. Айде дой. Имам диамант. Те и тук има чест. Само какво да го вземам? Добре, няма Ти го нищо. вземах. Дали го взема? Не си го става армора пред да не, ако нямаш, не си го става армора, ако нямаш weapon. Имаш ли вепън? Не. Имам Iron Chestplate, Chain Leggings. Абе, вепън! Нямам. Дек си ти? Лек си ти. И път декой да аз съм край кучета. Позади тебе съм. Айде. Чекай, на ти вепънчето. Ой, тука. На ти вепънче. Имаш ли? Слабо ти е вепънчето, какво... Ей, чекай, на. На ти го е фърлих ти го. Е по-добро от нищо, де. Добре. На мен ми е по-добро вепънчето. Аз не знам. Алда. Къде тя е по-бързо се кръше. Ей, чекай. Ей, тамо имаше един човек. Дек! А тамо те. Вземал ли ги? Ти вземи там честовите, там, зад мен. Ебе. Тук, абе, тук няма добър чест. Не, вземал си ги. А уната може ли от тук да се... То. Ще бе. Iron X сакаш ли? Ако? Не, Ама бе. Iron Axe е по-добър от... Знам, бе. Чекай, какъв сакаш сорт? Еми, сега какъв може. Оди, айде, ой на кучета. Чей бе? Я кукета съм. Чекай. От Айде. декато сега иде. Охо. Айде, излегни. Чекай бе. Тук бе. На ти нещо. Ой, тук. На ти, бе, оди. На ти ово. И на ти ово. Дай ми нещо. Ей, добър си. И сартката ми е по-убав. Айде. От дега тая Iron Chestplate не иде. Ай, фърли ми, дай ми буцките, а яки си дам моите. Айде. Колко ти е то за армор? Фалът ми още 4. На мен ми е 4. На мен ми е Антор, 2, ти имаш 4. Iron Chestplate. И аз имам 5. И там има чест, ама не я взема, не верувам да я взема. Ей, буцки. Знам. Обличи си. Добре, ще така. Взема на. Няма нищо. Шо не? Тато. Ей, сега след голден... нещо. Golden Leggings, тети. Тато. Защо ти имаш chain letter, а not и chain? Дек. Добре. Ама шо? А защо ти ми ги даде chain? Па я мислех, ти нямаш. Имам. Дали, я не съм ти не видал. Нищо. Пенен чест. Не е бил вземен. Wooden sword има. Добре. Вземи си. Не е. На капът. Шке ме. А шо нямаш? Шукети.
Ти нямаш. Pa kralje mi, imam pa, češpilicu. Вчера му писал. Fishing rod. Treba li ti hrana? Трябва ми. Nabrać. Ти имаш ли? Имаш ли храна? Imam. Много ли? Ne, samo ще един pumpkin pie. Айде. Леле, ки те убивам, знаеш. Нещо ми се иде. Добре, само да сми. Там един чест. Дека бе чест. Познавам. Много храна има. Да. Много храна. Golden apple. Нема golden apple. Няма apple. Нема apple. Нема apple. Леле, още 5 плеера има. Добре, нещо ги убием сите. Ага, убихме ги. Свуден сот. Що сплаш? Те. А преска? Не го снимах. О, чест. Стон сорт. Стон. Добре, аз имам. Як сорт? Мислам, Леле, екс. дефмеч. Ай, нещо ги изтебаме сите. Ай, ще бахме ги. Айде видим. Някой на малце. Лоу е някой. Ай, нещо прави често и за 10 секунди. Ага. Ей, те не фишинг род. Нищо добро. Айде. Мамо! Не, бегай. Бегай, дал си. Ай, изтепам, айде. Беджи. Леле. Нека се они тебът. Ага. Не, Не бе ти. добро, они ги степа, то добро. Ние после Тимче. Да. Леле, аз съм по-малце, армора май, нищо. Тимови. Леле. Ай, отидай си. Трябва да го бием. Ки убием, не бе куш. Фул айрон са. Айде, одеме. Чиня са. Ки им одеме ли? Не бе! Блок. Ти. Айде, тепай, айде, аз съм умрел толкова. Абе, не бе, не ги тепай. И аз умрех. И умрех. Нямахме сеанс. Айде да ги гледаме малко. Ай. Моля, Седем, кой Diamond ти Sword. Айде, кой ти поведе един има Diamond Sword. Един стон. Или каков ме? Не, заплих! Видели? Айде. И това е за ова епизода. Ще се видим в наредната. Чао! Чао!